грешите, огли ме наказа, или дявола проклеме, този кръст до гроб да нося, а с любов да прося. Чакай, чакай, това не е наша песен. Е, какво като не е наша? Това е песен на Пинк Флойд. Точно на него е. Това не е на него, а е група. Не е това ли, е група. Мъжена ли е Пинк? Тях, не. А, Пинк, верно бе. Пинк, Пинк е друго. Друго ли? Пинк е една жена, а Пинк Флойд е група. Ага. Група. Готов ли си сега да избереш група, песен? Не можем ли да изпеме на Пинк Флойд? Не искам да споря с теб, ще излезеш ти прас на един, разбираш ли? Аз два искам... на разстояние. Искам да избереш песен, в която... Не мога ма фанеш. Не можеш, ма боли крака. Но отвънка и тук, даже и в залата, има хора, които ще фанат бързо. Ще те доведат при мене. И тогава да изпеем една песен на Ленин Кравиц. На Ленин Кравиц ли? Да. Това не е Ленин Кравиц, а е Лени Кравиц. Нали не, разбираш? Не, също? Не. Искам да избереш някоя наша песен, бе. Евгений, наша? Подскажи му, бе, подскажи му. Е... Целуни ме. Да. Е, чудесен избор. Тая песен. Чудесен избор. Ти тая песен отдавна не си я пял. Така. Чакай, Евгений. Евгений, благодаря ти. Слушай сега как ще я започна. Лъкни. Ти си велик музикант. Не, когато говоря с Евгений Димитров и за него знам, че е велик, искам да мълчиш и да не се обаждаш. Евгений, искам да внимаваш, когато това момче свидиш, винаги бърка в ре мажора на третия такт. Нали е ре мажор в третия такт? Точно така. И да не е ре мажор, кажи, че е ре мажор. Е ре мажор. Кажи си, че е ре мажор. Добре, искам да изпееш тая песен с мъжественост. Слушай се. Глей се. Изпея като мен. Дали така боли или се лъже за лъже? Чакай, бе, вие какво му припявате и вие, бе? Не каза като тебе да изпея. Аз така ли пея, бе? Да. Как ще пея така, бе? Дали така боли? Чакай, бе! Това е когато го прави израз на емоция, при тебе израз на подигравка. Това подигравка? Заклинания прати! Отвори вратака, моя свят! Имене! Имене! Повикай! Добре, бе, Георги, защо и ти? Не, аз той ме помоля отчетно му пее бекграунда и още не е нищо да. Старо. Аз бързам да гледам матча, давайте, да, че съм тренал на дискотека. Айде. Кът метна с ти очила по тебе. Так, айде, да. Не я пея като тебе. Кое не е Испейсия, като Тони Стораро. Или да ге боли, или се лъжи само. И тежно ли ти е за мен, и за което е било. Даже в нощите слеби, даже там деня. Слушай, като италянец. Утрото ми донесе ден като вчера, но защо? Целуни ме, хайде, целуни ме, че ми искаш още, излъжи ме. Целуни ме, всяка моя мисъл, ходи ме към теб и сега разбрах, че без тебе живота няма смисъл. Уважаеми зрители, ще продължавам